Здравейте! Много ми е приятно да съм тук днес и да си говорим на толкова интересни теми. Поне за мен наистина са такива, защото онлайн присъствието е нещо, което не спира да ме вълнува. Колкото и обаче да обичаме свободата на социалните мрежи, истината е, че в тях ние строим един вид дигитална версия на нас самите. И тя, за разлика от нас, не остарява, не забравя и за добро или за лошо остава. Нека си поговорим малко по-човешки, как да сме едновременно истински онлайн, но и защитени, как да не се превърнем, така да кажа, в случайна жертва на дигиталната джунгла. Аз лично използвам няколко много прости правила, които искам да споделя с вас. Първо, мислете преди да публикувате. Да, знам, звучи наистина много банално, обаче и в пиар работата ми, и като журналист съм виждала как едно безобидно стори може да стане скриншотното и после да се окаже в някой сайт извън контекста. Така че си задавайте винаги един прост въпрос. Това, което публикувам сега, ще се гордея ли с него след 3 години, след 5 години? Ако да, супер! Ако не, може би е добре да си остане просто за close friends или въобще да не види бял свят. Второто правило, което спазвам, може би дори повече от първото, това е, че не всичко лично трябва да е публично. Разбира се, че искаме да сме автентични, но това не значи, че трябва да се показваме уязвими или пък, че трябва постоянно да се хвалим къде сме, с кого сме, какво сме си купили, какво сме направили. Всеки път, когато имаме възможност за това и отвътре ни напира, че трябва целият свят да разбере. Интернет не винаги е мястото за това и най-вече тези неща не са за всеки. Друго важно нещо, разбира се, са настройките за поверителност. Аз самата си признавам, че в първите години на социалните мрежи, да дори и след първите години, да не казвам голяма дума, но са нещо, на което аз лично не обръщах кой знае какво внимание, но да знаете, настройките за поверителност не са за параноици, те са нещо абсолютно задължително. Всъщност, знаете ли колко често хората не осъзнават, че профилите им са публични? Уверявам ви, че това се случва постоянно, а пък в тях има буквално карта на живота им. Училище, месторабота, снимки с деца, кучета, всякакви неща, те са вътре. И после, ама как ме намериха? Много лесно. Вие сте начертали тази карта. Друго нещо, изключително важно, когато работим в социалните мрежи, когато то даже не е и работа, ние реално, много от нас живеят вече в социалните мрежи, но именно защото част от живота ми вече е там, позитивното присъствие. Това е избор. Аз вярвам, че всяка дума, която ставаме в мрежата, създава атмосфера. Можем да бъдем от тези хора, които внасят яснота, доброта, подкрепа. Не е нужно да сме патетични или изкуствени, просто да сме малко по-съзнателни.